В репортажът ни на 8 октомври ви срещнахме с Атанас Стефанов, който през нощта е извозил със своя офроуд джип гасачески екипи от пожарната и горското през напълно непроходимия терен. Тогава единствено екипът на Нова се качи близо до вече изгасения пожар със същия автомобил. Днес община Сливен отличи с грамоти и плакети Наско, както и другите трима доброволци, качили се пеш през нощта в Балкана. Въпреки поетия сериозен риск, те не се чувстват герои. Не се чувстваме да сме извършили нещо, кой знае колко геройско, просто стигнахме по собствено желание, защото все пак планината е... Задължение към планината. Да. Най-точно казано. Свясно нещо в този град. Няма как да бъдем повече. Това е вътрешно задължение, това е човешко задължение. Не може да бъде променено. Това зависи от човека и от неговата собствена мотивация. Най-вече за децата да виждат добрите постъпки в другите хора, да се учат от тях и да знаят, като пораснат, те да станат като нас. Повече хора се явяват да помагат, да се върши някаква работа. Не е въпроса на градата или нещо, въпросът е да се върши работа. На 7 октомври през нощта пламна гора в Сливенския Балкан на площ около 200 декара. Единствено бързата и адекватна намеса на доброволческите и гасаческите екипи е помогнала за овладяването на стихията. Рано сутринта се появи много силен вятър, който според огнеборците е можел да отведе огъня в града и да се случат много по-тежки происшествия.